Досетният предел, също Константин Кедров. Досетният предел от тука животът продължава. Мен какво ми пука? Аз всеки ден не се преобразявам. Аз не живея. Аз се продължавам. И как така се случва, не разбирам. Уж всичко продължава, а животът спира. Това врата е, маса или пръстен, за думите числа. Така ми писна, че всяка реч бих искал да прекъсна, защото е по-дълга тя от смисъла си. Вселената прастара е, но все едно, аз забелязах я съвсем наскоро. Да, забелязах я наскоро, но аз не попитах, друг не отговори. От ехо точи се стихът до ехо друго. Въпрос стихът е, римата ответ, мълви стихът ми опнат като струна. Не, няма бъдеще напред. Как хубаво е да остана само тук, където всички живи са ми скъпи. Да бъда само тук е мой статут. На тази пръст вовеки да съм стъпил. Живея тук, но ще призная честно, не свърших всичко, дето бих могъл. Стените разгърнете, тъй е тясно, таванът, подът, тук ме правят зъл. Да, всичко разгърнете. Този свят е тесен. Тук всяка дума е закон и норматив. Ах, разгърнете мисълта. Не ми е интересно и този стих, и хоризонтът сив, че само вечността е съразмерна с нас. Ах, разгърнете всичко, не живейте свити. Светът създаде някой, но ни даде власт да го разгърнем. Този свят е за открития.